Това е несериозно. Мисля, че Любо Пенев го подведоха. Ти, Любо Пенев е един от легендите на България, нали? И легендите на ЦСКА. Значи след като ЦСКА не застана зад него, първото нещо, ако той наистина имаше в себе си увереност в неговите мисли, че иска да стане президент, иска да се бори за това, той трябваше да се откаже. Значи в един клуб като ЦСКА, ако ЦСКА не застане за тебе, ти нямаш никакъв шанс. А ЦСКА не застана зад него. А и ти знаеш защо ЦСКА не застана зад него. Онзи ден той каза, че има друга информация. Не, остави ти, тия българските, бих съм се чул, бил съм се бил напил. Значи, оставете тия информации. Информацията е на клуба, който те е създал, клуба, в който ти дължиш всичко и клуба, в който ти стана голям футболист в чужбина, не застане за тебе да ти излезе кандидатура. Ти, кой излезна зад неговата кандидатура? От четвърта дивизия, някакво село, което не знае никой от вас на картата къде съществува. Значи това трябва да му говори, че той не е за този пост подготвен, защото ЦСКА беше влезнала в договорено с футболния съюз с Боби Михайлов и двете страни взеха точно позицията, която трябва да бъде, за да ЦСКА да играе в турнирите тази година, а Боби Михайлов да остане. Плюс това е екипа му, той няма екип. Не може, несериозно е това да се занимава с бизнес 25 години. Несериозно е с такъв екип, с двама човека, да сложиш човек от Левски да е в моя екип. А това няма шанс как да стане. В ЦСКА мразиш две неща, Левски и юношите на Левски. В Левски е същото. Много уважаваш. Сега не се уважават. Ти трябва да имаш уважение към твоя противник, защото това е истината в живота. Левски и ЦСКА. Всичко друго е изкуствено създадено или някакво временно. Той ще вземе в екипа си футболист от Левски. Какво ти говори това? Това сериозно ли мислиш, че може да стане? За мен е никакъв шанс. Няма между... Да не ти давам сравнение. Между две животни, които винаги са били на върха, няма побратимяване. Там има неща, които ги имаш вътре в себе си. Не можеш да обичаш Левски, не мога да... Аз също, Наско Сираков, Боби Михайлов са ми великолепни приятели. Но ние всичко е до момента, до който стъпиш на терена, там сме добри приятели, но не можеш да влезнеш ти в сдружение, да ставам аз президент с човек от Левски до мен или от ЦСКА. Това е абсурдно.